На гости в Шъфъл е Били Хлапето. Това беше най-новия сингъл от него и от Михаела Фирева. Видеоклипа излезе преди 3 дни. Може да го видите на официалния YouTube канал на Monte Music. Поздравления за парчето, Били. Между другото, като го слушах и ми се искаше да ти кажа, не можах да ти го кажа на промоцията, но брате, много си се научил да пееш с зъби, както казвам, а с хъс. В смисъл, примерно в фрази, които са, примерно, Слави каза Мирен, сега нема ги шамариме. Слава каза Мирен батко, нема ги шамариме. Да. Просто там... Shout out to Слав. Да, страхотен хъс. Поздравления за това. Всъщност... човек, аз ако трябва да се отпусна, честно казвам, аз се държа много да не изригвам, защото първо, че не мога да го смесят в студиото като хората. Имам, в смисъл като кресна, хората на лайфове знаят, че понякога съм екзалтиран и в смисъл надъхан и малко прекалявам с тия неща, но гледам да в нормалния си живот и на сцената да говоря тихо и да. За самото пеене, за начинът ти как да кажа, на звучене, Влади ли ти помага или пък ти просто сам стигаш до... Защото наистина, ако хората слушат преди 2 години, когато ти трябвам и сега чуят вреда на нещата, ще усетят, че при тебе има израстване от към начин на пеене. Човек, нормално е, в смисъл такъв, нали, говорят и така, защото сме приятели, нали, и сме го говорили 1000 пъти, но нормално е това нещо, в смисъл няма значение на колко си години. Винаги има какво да научиш от това, което правиш. Било то, ако си някакъв готвач, си много добър, винаги има нещо, което да научиш и да става по-добре и по-добре и по-добре и по-добре и по-добре. Мисля такъв. И в крайна сметка порастваме малко или много, мирогледа се променя, самите ние се променяме, хората около нас и всичко това влияе на самата музика, тъй като на първо място влияе на самия теб като човек, разбираш? Да. Мисля, в крайна сметка да правиш музика и да не вкарваш част от себе си, аз лично не познавам такива хора, защото, нали, би било много тъпо. Мисля такъв да тръгнеш, сега ще направим нещо, ама на къв ще го раздавам сега. Сега, днес ще съм плейбой, утре ще пише, че обичам меди коя си, не искам друга. Смисъл, малко е, нали. Добре, в целият албум има доста фичеринги, така доста артисти. И дължа да кажа, че за мен не е важно като цяло, нали, аз да съм на първо място или мен няма в тия категории, човек. В смисъл, който иска да си е на първо място, който иска на второ, трето, четвърто и пето, аз мисъл като цяло съм казал на много хора да ме отписват с съпоставяне на някой, защото в крайна сметка аз съм Били. Да. В албума съм събрал всички хора, нали, с които искам да направя песен, с които искам да работя занапред. Има и хора, които, нали, също искам с тях да работя, но не са в албума, затова ще има втори албум, ще има трети, четвърти. И като цяло, в смисъл, за мен е важно да, нали, крайният продукт да е нещо хубаво, защото в крайна сметка аз да съм искал да запиша парчета с тия хора, аз съм им се възхищавал по един или друг начин и това си ми е, нали, яко. Разнисвайки целият албум, на тебе лично с кого ти беше така най-естествено да запишеш? Ти приел на промоцията заявката дългия каза, че... Явката е много голям, много в смисъл такъв... аз съм го казал, нали, но не и в интервюта, за мен явката е новият Христо Ботев, човек, в смисъл... По никакъв начин не го четкам и така нататък, просто римите са му страхотни, разбираш, в смисъл... Пича е доста интелигентен за годините си. Много мъдро момче, разбираш. И не само той, има доста такива хора, които има какво да научиш от тях и е хубаво да ги познаеш като цяло. Добре, на нас сега в следващите минути в предаването Шъфъл ни предстои да чуем една много печеливша комбинация. Били Хлапето и Лексъс. И то песен, която на мен ми стана фаворит веднага, щом чух албума, Aura Control. Да, тя е брутална песен. Наистина, тя не я направихме толкова бързо, тъй като Весо беше почнал един бит. Нали ми го пусна и нали, кефи ме. Аз исках първоначално сам да си го направя това парче.
Но така стана, че Лексус беше в студиото, аре брат, много ма кефи, аре брат, много ма кефи. Аз си към, хубаво, аре са, нали, ще го направим и то взе, че стана брутално, разбираш, мисъл, на мен лично много ми харесва. Като изпълнение, като бит, като аранжимент, като всичко, разбираш, много припева. Частта на Лексус там издригва пича просто. Да, абсолютно. Брутално, разбираш. Поне на мен. Би ли могло това да е следващ сингъл с видеоклип? Разбира се, Били ми го дал също от албума, ще го снимаме. А ти къде си? Alta Control, нови песни, отделно след албума съм почнал вече да джаскам. С Димчо ще излезе едно ново парче, брутално също и то. Да. Има неща, които се бачкат и аз няма да спирам да работя. Не съм се успокоил, нали, аре, пуснахме албума след 2 месеца. Не си такъв човек, да. Не, по-скоро за мен не е толкова... Мисля, то, докато го има чувството в тебе да правиш музика, да ти се занимава, ти ще го правиш. Независимо какво. Дали бачкаш в дюнер или някъде други. Въпрос е, то си е за личното удоволствие. Това е и фактически да можеш наистина да оставиш нещо на хората, които ще дойдат след тебе. В смисъл, говоря за малките, които са примерно са първи, втори, трети, четвърти клас. И по-големите, смисъл да ги научиш на нещо, човек, защото в крайна сметка малко кучи времена са, нали, чисто от към морал, ценностни системи и възпитание. В смисъл много е, няма какво да обяснявам, всеки знае за какво става просто, но да, искам да оставя нещо на хората. Добре. Принципно, като цяло е най-лесно, нали, да кажеш, маята, нали, сега, какво се разправям с тия работи, да си живеят живота, но от друга страна пък съвестта ти се обажда и викаш, добре, нали, всеки като каже, майната му, гледай какво стана, разбираш, ще живеем в Кенеф, извинявай. Мисля, колкото и грубо да звучи, ти държа го оставиш това нещо, живеем в Кенеф, човек. Мисля, в душевен Кенеф, буквално. Това е Били Хлапето. Доста интересни неща си говорим, както и вие чувате, и ще продължим да го правим, но сега слушаме малко музика от него и от дебютния му албум. Featuring Lexus, това е Aura Control. Едно страхотно парче, което лично на мен ми е фаворит. Dance.